И здравейте хора, днес ще снимаме реакция на Адам, аз искам рок. И ще направим една реакция и да започваме. Питам те нещо. Чакайте. Да видим. Така, първо не зная дали изобщо му дава да слуша рок. Сине, питам те нещо. Ти тези очилачи искат да те пита нещо. Какъв искаш да станеш? Какви очила? Той няма очила. Чухте ли какво каза? Той каза очила. Каква професия искаш да имаш? Искам да стана певец. Как певец, бе? Ти нали си писал, че искаш рок? Сега па от рок стана певец. Али аз много се очудих, хора. Певец? Искаш да ми станеш певец? Това нищо няма да ти помогне. Знаеш аз каква съм? Каква си, каква си? Да. Антилопа, газела, такава ли си? Аз да. Ти работиш в банка и си била в математическо училище и да, знам. Точно така. Учил съм в математическо и какви ли не дори за да стана банк. Учила си, ти не знаеш колко е 2 плюс 2, аз си ми учила физическо и географско положение. И от толкова много пари, с които да си оправяме нещата вкъщи. А ти трябва да имаш някаква полезна професия като мене. Не може така. Твоята изобщо не е полезна професия. Има си малко полезна в нея, но не е цялата. Професия не има, стига, не ви излагай, не ме излагай пред останалите. Не ви излагай. Много странно. Как да не ви излагат? Той е един. Те не са много. Хора! Това съм си аз, аз съм ти. Това съм си аз искам да стана какъвто си искам. Искам да стана певец. Трябва да ти кажа нещо. Певец, брат, ти си писал, че искаш да станеш рок. Певец. Не го разбирам това. Рок иска рок, ама иска и песен. Певец да стане, ама и рок. Много странно. Аз искам рок! Вау! Майко, как се е оплезил. Направо не ми се гледа. Аз искам рок! Аз искам! Майка му, ако го види, така ще го убие. Рок! Аз искам рок! А искаш ли 2 шамара за вратняк? Мечтата ми е да стана рокер! От певец става рокер, да знаете. Много голям смисъл. Записах се в конкурса на оперното пеене, нали? за певци! Спечели го и създадох рок-група, но никой не искаше да влезе в нея. Защото ти си скучен. Рокопевец. Но на сцената запях с пален глас. Искам рок! Аз искам рок! Аз искам рок! Аз искам... Знаете ли какво може? Да прави така напред с главата и да казва аз искам рок. Рок! Като запях, започва да има 1000 гледания! Колко гледания? Хората идваха за автографи! Веси певци пожелаха да влязат. Кой има автограф, бе? Ти май имаш автограф от себе си. Групата ми
И песните ми имат все повече гледания. Аз искам рок! Аз искам рок! Искаш Бог да не е до теб. Аз искам рок! Аз искам рок! Започва да има милиони гледания. Започваш да имаш земетресение в главата. Пари! Вече има богати чиро, защото съм богат! Я връщам се от дома при родителите ми. Те се гордеят от моя хубав глас. Аз искам рок! Аз искам рок! Те се гордеят, защото ти искаш да станеш оперен певец. Аз искам рок! Аз искам Ти искаш кок? Добре. рок! Аз искам рок! Майка, брат, той не е добре с главата, май. Прибрах се, бабо, от дома са. Да знаеш, богатито го паркирах в гаража, да знаеш. Ето ги ключовете за него. Какво богати, бе? Ти имаш трабанче от 1900 и някоя си година, без да имаш винетка на него. Сине, как успя да... Това ми Сине, как успя да купиш това трабанче? е билата кола, която си мечтаях, разбира се, нали, нямах тези... няма толкова пари да купа. Ти как успя? Как стана толкова известен? Казах ти, мамо, роден съм за рок звезда. Да, хора, и това беше от нас реакцията и надявам се да ви е харесало. Ако ви хареса, моля ви помогнете да направим 20 абоната и да продължаваме да качваме абонати. Чао, хора!